Какво значи хало? Хало ефектът при зъбите е тази малка линейка в режещия ръб, която изглежда по-светло оцветена, т.е. по-плътна. Хало ефектът е нещо, което е визуален ефект в зъбите. Това не е реално съществуваща анатомична структура. Много често на курсове се пресъздава тази структура с опак маса или с някаква боичка. Но какъв е резултатът от това? На различни видове светлина в естествената среда на пациента, в естествения живот, зъбите му не изглеждат напълно естествени. За да получим напълно естествен резултат на всички видове светлина, нашата цел е да направим хало ефекта такъв, какъвто съществува в природата. Тоест, единствено ефект на светлината. Тоест, дентината структура на зъба се отразява в емайловия ръб и получаваме този красив хало ефект. Ако искате да се научите, следващата година, 2026, създаване на естествен красив хало ефект е част от нашата мастер програма.